Сега, в тази сага с Бузлуджа вече започна да става, според мен, достатъчно популярна, за което благодарим на областния управител на Стара Загора за неговата съществена помощ по популяризиране на запалването на звездата. Няколко думи бих искал да кажа по историята на паметника на Бузлуджа. Той със решение 11 март 71 година започва изграждането на този паметник. Открит е през 1981 на 23 август. През 92 година, нарочно ви разказвам тези неща, защото те са свързани с нашето искане, за което днес ще си говорим. През 92 година паметникът е одържавен по закон за одържаване на имуществото на БКП и тогава и запечатан. Тоест, паметника е бил собственост на тогава Българската комунистическа партия, след което е одържавен, и от тогава отговорност за опазването на паметника всъщност има държавата, респективно областния управител, който отговаря за тези разпореждания. Бих искал във връзка с това да ви кажа първо, че той наистина е важен за всички социалисти. След малко ще стане дума за това колко много писма получихме по повод на поддръжката на паметника и колко много социалисти ни писаха за това какво трябва и какво може да стане с този паметник. Именно за това предприемаме действията, за които днес ще си говорим. Това наистина е един символ. Освен това, искам да ви цитирам един член 31, алинея 1 от закона за администрацията, в който се говори за задълженията на областния управител по поддръжка на недвижимата собственост, на държавната собственост на територията на областта. Така ли, че областния управител отговаря за опазването и защитата на държавната собственост на територията на областта. Освен там, подобни задължения са вменени на областния управител и от устройствения правилник на областните администрации, където в член 7 алинея 4 се говори за това, че областният управител отговаря за опазването и защита на държавната собственост на територията на областта. Тоест, казвам всичко това, за да е ясно, че поддръжката на паметника във вида, в който е задължение категорично на държавата в лицето на областният управител. И тъй като считам, че областният управител до момента не се е справил с тези му функции, той би трябвало да бъде освободен. Тоест, започваме с това, че поради несправяне с задълженията си, областният управител трябва да бъде на Стара Загора, става дума, трябва да бъде освободен поради вида, в който се намира в момента паметник. Иначе нашето искане, което днес сме внесли в областна управа в Стара Загора, то е заведено с изходящ номер от днес, от 9 август 0130-9 изходящият номер, е искане за прехвърляне на собствеността на паметника на Българската социалистическа партия. Основанието е на основание член 54 от закона за държавната собственост. Искаме безвъзмездно да се прехвърли собствеността на Българската социалистическа партия. Сега, това ни искане, разбира се, е основано и на изказванията на министър-председателя, който направи подобно предложение преди около 20-тина дена и каза, че щом искаме, той няма нищо против да го прехвърли. Единствената възможност за това прехвърляне е тази в член 54 от закона за държавната собственост. Нарочно ви обърна внимание, че паметника вече е бил конфискуван от Българската социалистическа партия по един предишен закон през 1992 година. Тоест, тук става дума за това, че ние можем да поемем ангажимент по поддръжката на паметника от тук нататък, в случай обаче, че той стане собственост на Българската социалистическа партия. Няма как този паметник да бъде поддържан от БСП, в случай, че той продължава да бъде държавна собственост, при безхаберието на областния управител, чиято работа всъщност е да поддържа паметник. Така че в заключение настояваме за оставка на областния управител поради несправяне с задълженията си по отношение на паметника и не само на него, и даваме нашето предложение за прехвърляне на паметника на името на БСП, като заедно с това започваме една дарителска акция, за която ще разкаже Явор Гечев.